Кое е безплатно, супер. Обаче, лошото е, че безплатните неща а, дават един много ограничен инструментариум. Най-малкият базов платен план, на който и да от инструментите, ще усетите наистина много сериозна разлика. Другото, което е, по принцип не е нужно клиента да познава вашата технология на работа. Защото все още много от хората имат предразсъдъци и ще кажат, ма той не го направи, той е изкуственият интелект го направи, така че не е нужно вие непременно да тръбите пред клиентите си, че използвате, особено в България, изкуствен интелект. И пак ще се върна към фрустрацията, с която започнах днеска. Не бързайте да се фрустрирате, защото имаме една ефикасност равна на 85%, която изкуственият интелект ни дава, а това не е никак малко, само че повечето хора забелязвам, че се хващат в тия 15% халюцинации. Да, той халюцинира, но това не е болка за умиране. С една-две крачки напред-назад нещата се контролират. Какво правят вече адаптираните дизайнери, защото има много такива?